Здравей! Искам да поговорим за това какво осъзна творчески процес и какво всъщност е творчески процес. Творческият процес е всичко, което мислим, чувстваме и вършим. И повечето неща се случват на едно несъзнателно ниво, на една първичност. И когато успеем да овладеем тази първичност, програмата, ние творим осъзнато. Ставаме творци и сътворци. И в момента аз имам щастието, имам достъп до бързи и лесни начини, по които буквално да се махат програми, да се сменят програми. Но не винаги е било така. Както каза една приятелка, пробуждането рядко идва лесно, рядко идва спокойно. И при мен също не дойде спокойно. Но сега с течение на времето виждам, че има и много лесни, бързи, достъпни начини, които естествено не ви дават гаранция, но ви дават по-лек и приятен шанс. Моят опит беше, всичко почна, когато се разделих с един мъж. Много банална история между нас, на която няма да отделям време. Интересното е, че след раздялата ни по-късно той ми изпрати Екатерина Мерлинина, за което, разбира се, съм много благодарна. Но на този момент, освен че бях изгубила него, бях го изгубила, защото аз напълно бях изгубила себе си. Бях се разтворила в този човек, но не по този прекрасен начин, в който хем се разтваряш, хем си на себе си и от срещната страна вижда нещата по същия начин и се получава красив творчески процес. А всъщност всичко стана като борба, като една битка. И после си дадох сметка, че за много неща той просто е бил едно му огледало и отправна точка какво да гълбая в мозъка си. Сега знам лесни начини човек да махне програми, но съм минала през това аз да имам нужда от по-голяма подкрепа, от повече разговори, от повече еднотипни разговори. Терапевтичен процес е вървял през цялото това време. И видях колко е хубаво, когато когато се виждаме просто като едни души, а не като хора с определена професия, с определено облекло, от определена народност и така нататък. Всъщност ние в духа сме едно и целият този процес от това да загуби любимия си човек, той не е мъртъв. Поне така мисля, в физическия смисъл. Да загубя приятелства, познанства, направо рухна един цял свят. В същото време нямах финансови средства, не ориентирана с здравословни въпроси и до мен останаха 3 души. Но те бяха напълно достатъчни. В един момент аз в степен си повярвах, в която създадох стотици искрени приятелства и ги наричам всъщност вече мое семейство. Не просто приятели. Видях какво е да почувстваш,
това единение с всичко, тази свобода и какво е да твориш осъзнато. Това е един красив процес и когато ние предаваме тези знания, тази опитност и този кураж, можем да събудим много души, всеки по своя си начин. Аз съм на мнение, че една спасена, една пробудена душа може да помогне на милиони души. Затова нека да бъдем с открити сърца, защото когато сърцето е открито, ти чувстваш единение с всичко. И това единение автоматично ти преподрежда чувстването, виждането за живота и ти знаеки, че нещо и чувствайки го, че е част от теб, ти никога не искаш да го нараниш нарочно. А напротив, искаш да си искрен, за да може от тази искреност всъщност да стане ето този красив сътворчески процес. И колкото повече ти делиш от сърце, толкова повече на теб ти се преизпълва душата, ти си в мисията си, ние сме тук да творим. И някой ми каза, добре, ти си осъзнала, ти си се събудила, къде са парите? Къде са парите? Покажи ми пачките. Искам да видя някакъв реален успех. Реален успех е, че аз извървях такъв огромен път и продължавам да го вървя към себе си. Разбираш ли какво искам да ти кажа? Свобода, любов. Да намериш това, което не е от ума, а от сърцето и да го развиваш. Да му дадеш живот, чрез теб тази любов да се носи. Ето това е осъзнат творчески процес. Ти в какво си добър? В това да свириш на китара, да пишеш поезия, да правиш благотворителност. Нещо, с което да допринесеш този свят да стане един красив и осъзнат. Дай Боже, по-скоро пробуден повече хора. Макар, че и така животът продължава, но колко ли прекрасно ще е да се събуждаш и да виждаш около теб повечето хора пробудени.